Господин Стойков, драматично отпадане за купата, коментара ви за мача първо. Вижте, искам първо да поздравя моите момчета, защото наистина дараха всичко от себе си, според възможностите си. Мисля, че няма смисъл да тръгвам да говоря сега за нашата подготовка, нарушена и никаква по-скоро. Но момчетата показаха характер. Все пак играем също отбор от тази група. Разликата между А и Б група е огромна. Те се постараха да бъдат така сериозен опоненти. В смея твърдя, че в по-голямата част от мача бяхме такъв. Просто накрая ни достигнаха силите и след като вече етер изравни, нормално те са качествени футболисти, качествен отбор, за който ги поздравяваме и пожелавам успех. Така имаха и психологическо предимство и успяха да победят, за което е напълно нормално, добър турнирен матч. Най-важно е сега да ги възстановим, защото идват мач за първенство. Какво според вас по причина да задържите един много добър аванс от два гола? По причина видяхте, че така ние доста голяма част противодействахме, но в тези две ситуации не успяхме. Така за първия гол тая върната топка, там трябва да се блокира, но това са неща, които ще си ги говорим с футболистите. Наистина и силите ни достигнаха до края. Ясно е, че Черноморец едва ли е имал за цел да се бори за купата, но има ли съжаление най-малкото, че не успяхте да доведете още един елитен отбор в Бургас? Пак казвам, аз поздравявам състезателите и в никакъв случай не трябва да се срамуват от това представяне, дори напротив. А най-сигурното нещо в българския футбол, че ние няма да вземем купата. Това е най-сигурното и всички го знаят. Така че имахме един матч, в който трябваше така да са обслободени психически. Те успяха да покажат по-голяма част от матча, пак казвам, добре неща. We'll be right back.